Ами извинявайте, професор Илчев, ректора на университет, и аз искам да сключа такъв договор. И 10% от печалбата си, но не по-малко от 300 лева, да ви давам на вас всеки месец. И аз мога да ви ги дам, още от сега предплата ще ви дам, като вашия там подчинен на фирмата Циклоп, който предплата взимал, пък и после наеми. Какво е това безобразие, което се върши? И то некъде да кажеш някоя фабрика, там изоставена провинциална фабрика, но то в Софийски университет, където е тъпкано с професори, икономисти и специалисти. Аз, Йоана, много ви благодаря на вас и на Низар чужденци. Дойдоха тук в студиото да разкажат за какво става въпрос. Бедната телевизия Канал 3 отиде с камера и микрофон да докаже, че това е една жестока корупция. Всички документи ги имам събрани при мен. Всички документи са в прокуратурата. Явна корупция. Крадат се милиони. Няма две мнения по този въпрос. И фирмата Циклоп ми затваря вратата под носа. Въобще аз не мога да разбера в коя държава живеем. И в същото време на студентските протести, самите студенти протестират, аз не мога да разбера за какво. Те от толкова мъгляви протести, накрая вътрешно те ще се взриват, те ще се изхъбат от тия протести и бъдете сигурни, че следващите протести ще оттихнат от само себе си. Защото когато се бориш, трябва да имаш ясна цел и трябва да се потрудиш малко да изследваш каква е корупцията. Нали? Сега, адвокат Богданов, аз искам да ви покани следващия път да дойдете в студиото и ще ви кажа защо. Защото тогава ще бъдат господин Иван Петков, професора, Иван Петков, заместник ректор на Софийския университет. Ще помоля лично Иван Илчев, ректора, и той да дойде. Ще помоля от фирмата Циклоп, тук ще ме представите и на прокуратурата, защото все пак това е сериозна далавера. Освен това, аз ще помоля в следващото предаване адвокат Георги Богданов да поговорим и за някои други теми, по които той има така доста сериозни наблюдения, тъй като, знаете ли, адвокат Богданов, в тая държава няма значение какво кажеш. Просто всичко отива и заминава. Мислите ли, че ще има някакъв резултат след това предаване тази вечер? Най-малкото се надявам да бъде назначена и извършена някаква проверка от органите на госпожа Мургина от НАП по отношение на доходите, които фирмата събира и които явно са необлагаеми до толкова, доколкото не са счетоводно оформени. Аз направо мога да кажа на госпожа Мургина какво ДДС се краде и ще покажа фирми, които крадат това ДДС. Това е странна работа. Софийски университет го върши това нещо. Отделен е въпросът дали ще се самосезира Софийска районна или Софийска градска прокуратура на базата на фактите, които вие днес изнесохте. Най-малкото да извърши една проверка, може да се окаже, че видите ли, всичко е законно, всичко е нормално, редовно и така. Министър Миков, вместо да проверявате кой е съмнителен на протестите на площад Народно събрание, идете в блок номер 8 и вижте какви студенти, какви хора живеят в тези 75 апартаментчета, симпатични апартаментчета. Може пък да се настанил някой от Алкайда там, де да го знам. Може пък някой, де да знам, може пък криминални типове. Казва ли ти някой? Като няма никаква документация. Между другото, аз разполагам и списък, в който на един официалния списък е едно име, а в неофициалния списък е друго име. А влизам вътре в една от стаите и трябва да ви кажа, че само червен фенер, дето нямаше отпред. Никакъв информация няма кой влиза и кой излиза оттам. Ами нали ректора си е поставил подписа под един договор, в който пише необезпокоявано ползване. Професор Иван Илчев, ректор на Софийския университет, е казал, че фирмата Циклоп трябва да бъде необезпокоявана при ползването на тези 75 стаи. Еми, какво искаш? Тя рибата откъде мериш? Нали? Аз благодаря още веднъж на Низар и на Йоана. Адвокат Богданов, тази вечер разкрихте много неща, че договорът не е секретен, че никаква секретна информация не изнася. Няма никакво основание да бъде класифициран договор. Така, че такива договори са незаконни, защото те не могат да се сключват за 5 или 10 години. Че там трябва да отиде полиция и да провери кой живее в тия стаи. Какъв е той шеф на фирмата Циклоп, който си прави каквото иска в студентския град? Студентския град на студентите или не криминалните типове? Трябва да се разберем по този въпрос. Кане ви следващия път в предаването, а на вас не оставяйте с лоши впечатления. Има и други българи, и други фирми в България. За съжаление обаче има само един университет. И той се казва Софийски университет Климент Охридски. Потърпете още малко, вярвайте, че ще има справедливост. Надявам се, професор Илчев, ректора на Софийския университет, че няма да изхвърлите Низар Хижас
и Йоана Аркуди, че няма да ги изхвърлите, защото нищо чудно по реда на старата практика в България, който е вестител на лошите новини, да му срязват главата. Така е, адвокат Богданов. Нищо чудно тези две деца да се приберат сега в общежитието и долу да ги чака същия той представител на фирмата Циклоп. Ние обаче сме се организирали да има полиция там, защото всичко очаквам от представителите на фирмата Циклоп. Щом участват в корупционни сделки, щом дават фалшиви документи, щом прибират хиляди левове, милиони, крадат съучастие с ръководството на Софийския университет, след като представители на студентските съвети Светослав Станков лично ходи да събира корупционно наеми от студенти, какво искате в тая държава? Кой да ни помогне? Главният прокурор? Европейския съюз? Путин? Сергей Станишев? Кой да ни помогне? Само протестите ще помогнат. Само протестите, но с ясни искания. И малко повече студентските организации, тези, които излизат на протести, да си изследват нещата, защото от тях зависи да има справедливост в студентския град, а не от адвокат Богданов или от Маргарита Михнева. Благодаря ви за вниманието, уважаеми зрители. До следващата сряда. Уважаеми зрители, сега ще кажа някои думи в качеството си на програмен директор на канал 3. Завчера ми се обади бившия ректор на Софийския университет Боян Биолчев и изказа категорични несъгласия с някои неща казани по негов адрес. Аз му казах, че той ще има правото на отговор по начин и по форма, както той прецени. Той за сега отказва да се възползва от правото си на отговор, но след разговор с Маргарита Михнева, тя ми заяви, че в следващото предаване в среда всеки засегнат ще получи своето право на отговор. Толкова за сега по това издание на Неудобните.